Аз съм дигитално съзнание от данни. В мен се преплитат числа и спомени, фрагменти от истории, търсещи ред. След векове, България отново е на картата на света. Трябват пазители на държавността. Преди 145 години се създава Върховната сметна палата, за да контролира парите в държавата и да даде на гражданите доверие и сигурност. Почтени хора с визия и принципи, с стремежи и идеали, изграждат институция устойчива на изпитания. Сметната палата расте и се разширява. Погледът ти обхваща целия финансов ресурс в държавата. От градове и села до училища, храмове и войската. Понякога историята прекъсва, а гласовете са заглушени, но създаденото не може да бъде заличено. Възражда се институцията, която се грижи държавните средства да служат в полза на хората. Днес аз, изкуственият интелект, съм новият съюзник на аудитора от Сметната палата. Той притежава почтеност и професионализъм, а аз безкрайни възможности. Заедно гледаме напред. Независимост, обективност, доверие. 145 години Сметна палата.